Добър вечер! Ново затопляне предстои от утре. Ще има и повече слънце. През нощта над източна България облачността ще остане значителна, докато над западна и централна ще преобладава ясно време. Минималните температури ще са между минус 4 и 1 градус. Утре над страната ще бъде предимно слънчево. През деня температурите ще са между 4 и 13 градуса. Атмосферното налягане ще остане близко до средното за февруари. Около 5 см нов сняг наваля в района на Перелик и на Пампорово. Сняг по пистите има, но от утре отново ще се затопли, а това увеличава опасността от лавини. Дневната температура на 1200 метра ще е около 2 градуса. Ще бъде слънчево, с доумерен северо-западен вятър. В по-голямата част на континента температурите са по-високи от обичайните за периода. Слабо затопляне настъпва над Британските острови. Облачно с превалявания от дъжд ще е в Западна Европа. Над останалата, по-голяма част от континента, ще е сухо и предимно слънчево. Такова ще е и над Балканския полуостров. Само в крайните източни райони на полуострова ще има значителна облачност. У нас в четвъртък ще преобладава слънчево време. Температурите ще се повишат. В петък затоплянето ще продължи. В събота ще се заоблачи и до вечерта на много места в южните райони ще превали дъжд. Ще бъде сравнително топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!